Приложение, безплатно е приложението. Готов, свързан. И сега това, което трябва да се прави, има бутон, аз съм го направил вече, менюто е на български, пристига на турски, който знае, ще му е предимство. И започваме сканирането. Държи се на 15-20 см от земята, вертикално. Има опция за автоматично да сканирва, просто трябва да се движи с определена скорост. Може ръчно всеки път се натиска, тръгваме от тук. Ей, тук на телефона се вижда как започва да попълва една мрежа. От първи ред последно местим надясно и започваме на зигзаг. Продължаваме с сканирането на терена, на почвата. За да видим какво сме направили, трябва да завършим сканирането. Може да се задават по-малко квадрати в мрежата, но по опътването това е оптималният вариант. И след малко ще се види на графиката какво горе-долу има тук. Сега вариантите са, освен почвата, която е, може да има ородяване на почвата, което ще даде в друг цвят, може да има метални предмети или нещо друго, може да засече кухина. Еми да, някой така му казал. Ама за по-големи предмети ли? Реално засичаме аномалии в почвата в момента. Не може да ти каже какъв е предмета, освен ако не го видиш. Ако камък, точно. това ще го засече, нали? Голем камък. Да. Значи дали е камък, дали е гърне, то ти го отчита. И реално ето тук се вижда сега, не знам как ще е по-удобно да видите, някакви аномалии в почвата обикновено. Жълто-оранжево се е ородяване, червеното започва да дава метал. Ти кажи къде са парите. По-късно, като си тръгнат. Синьото, където го дава, не е вода. Много хора си мислят, че е вода. От тук надолу дълбочината, нали? Сега може ето така да се направи и да се види реално какво има в дълбочина. Но предполагам, че това е ородяване, защото такава равен фон няма как да има железа, те са с определена форма. Другото не е вода, по-скоро засича кухини, като от дълбочина, тук в случая е направо сканиране до 15 метра, можем да орязваме дълбочината, да орежем дълбочината, ето как се движи, за да видим реално нещо, което ни интересува на по-плитко. И върнато така, ще изреже всичко останало, ще ни остане само до 4 метра. По-интересното, което е, че трябва да отговаряте на едни стойности. Вас коя го вземете на до вечера на място? Те ли стана работата? Той на български език има ли го? То в момента е на български. В момента е на български е. Интелигентен анализатор, само да видим старт ли беше или... Оп, излязнах без да искам. И то помни. Контурна карта. Колко пари е това? Няма си на идея. Еми трябва хората да знаят парите. Сега, тук ти дава едни стойности. Те са по-важни за цялата история. Ако имаме разлика от стойност от нормалната земя 107-108 примерно, разлика от 15 пункта, тогава може да се смята, че е открило правилното нещо. Защото може да виждаш, че има синьо да си викаш кухина, обаче пак е 106. Тогава просто е различна в почвата минерализация. Но в момента, в който хванем някаква стойност по-голяма от стандартната, с 15 пункта, тогава се казва, че вече предмета ясно е този, който търсим. Тук почти варира от 106-7 до 110 максимум, което означава, че почти еднородна почвата с леко ородяване. Нямаме предмет или нещо цел. Ако онова там, на колко мога да... Сега, не сме го тествали, антената няма при мен, това е може би на Георги, която е, и става като пулсиндукционен апарат. Пак ще зависи от целта. Дали е малка монетка, дали е голяма. За монети става ли? Става за монети с ето тази рамка, която сменя мястото на тази сонда, има и подлака в металата и го ползваш като индукционен пулсиндукционен апарат. И най-важното, парите пак има. Не съм го тествал, защото нямаше при мен, тази е на Георги от Майла.